Здравейте, аз съм Димитър Димитров от Dimi Bike. Днес ще ви представя един интересен продукт на австрийския бранд Spartan – детски регулируеми ролери 3 в 1. Ролерите се предлагат в 3 регулируеми размера – 26-29, 30-33 и 34-37. Регулирането на размера се извършва чрез натискане на ето този бутон и издърпване предната част на обувката. Размерите 30-33 и 34-37 са с 4 колелца за ролери, а най-малкият размер 26-29 е с 3 колелца. Оригинално на комплекта са монтирани шасито с колелцата за ролери. Комплектът съдържа шаси за ролери, шаси с колелца за ролкови кънки и шаси за кънки на лед. Резервни стелки и резервни болтове. В комплекта имаме 2 шестограмчета. Специфичното при смяната на шасито, което трябва да знаете, е, че при ролерите спирачката е от задната страна, а при шасито за ролковите кънки спирачката е от предната страна.